Христос възкрес! Христос възкрес! Алелуя! Добре сте дошли, алелуя! Ще започваме малко по-рано, бяхме обявили от 6 часа, но ще започнем малко по-рано, така че вярваме, че Бог ще ни даде благословено време тази вечер и ще има благодат, ще има помазание, ще има благословение, ще има изцеление, ще стават чудеса и знамения, защото Господ е на това място. Нека да му дадем славата, халелуя! Бог е велик и наистина заслужава да му даваме славата всякога и наистина, живейки правилно в Него, този велик ден, това възкресение, наистина е чудесно нещо, но всеки един трябва да разбере, че това е голямата, огромна Божия любов върху човешкия род. Да всеки, който вярва, да има вечен живот. Нека да кажем амин. Алелуя. Сега ще хвалиме с няколко песни Господа. Алелуя. След като имаме програма, ще има младежите, ще представят танци, ще представим една чудесна пиеса, ще има така представяне част от живота на Христос, алелуя, в тази пиеса. Така че нека Бог да ви благослови, че сте дошли на това място и вярвам, че Бог ще ви благослови тази вечер. Вярвам, че наистина ще бъдете помазани и благословени. Нека Господ да ви благославя, алелуя. Сега ще спем няколко песни. Mangi
penesc, te vreau lânghe, ca eu știu darul merime. Ja te penesc, te penesc,